9.12. Вие сте с тази сутрин по BTV. Благодарим ви, че останахте с нас. Следващите минути ще говорим за интелигентност и за образование. Двете в абсолютно директна връзка. Не знам дали е мит, че хората използват 10% от капацитета на своя мозък. Знам обаче, че сега ни предстои една вълнуваща среща с един третокласник от Пазарджик, който влезе в Менса. Как всъщност на 9 години Сава Труански се нареди сред най-умните хора на планетата, ще ни разкрие Райна Зайкова, която е с младото умно момче. Добро утро! Добро утро, точно така, колеги. Добро утро от Пазарджик. Аз се намирам в училище професор Иван Батаклиев, а до мен е 9-годишният Сава Труански. Най-младото момче станало член на Менса България. Масата, която виждате тук до нас, е оттрупана с медалите му. Над 50 на брой медали от математически състезания, научни състезания. Тези медали са спечелени само за 2 години. Сава, добро утро. Добро утро. Ти си най-младият член на Менса. В България, да, така е. Осъзнаваш ли какво е да си в 1% от населението, което е най-умно на света? Ми, да, някак си трудно е да се попадне в този 1% и едновременно приятно да си там. Докато операторът показва медалите ти, да ми разкажеш този тест на Менса, какво означава за теб? Означава за мен някак си изпитание, което да провери колко съм умен в определена област. И ми се стори теста лесен, но интересен. Труден ли беше теста? Знаем, че там не са словесни математически задачи, а картинни. Да, картинни. Не беше много труден. Смятам, че много хора могат да се справят с него. Да кажем, че теста, който ти си решил, е на възраст между 10 и 14 години. Да, това е вярно. И една година над моята възраст, и аз пак успях да го направя без нито една грешка. Ти имаш особен афинитет към математиката. Кога беше спечелен първият ти медал от състезание? Първи клас, февруари месец. Ето този медал. Той е по любословие? Да, той е по български език. И от тогава започна по математика? Да, и от тогава започнах да състезавам по математика и спечелих всичките ето тези медали, които са също и по наука. Да кажем, че ти се състезаваш и не само в България, обираш медалите от всички състезания, но и международни. Да. Сега към родителите на Сава, Анна Труанска, извинявайте. Здравей. Кога синът ви започна да проявява такива математически дарби? Той от съвсем малък смяташе. Смяташе, докато се разхождаме в магазина, гледаше цените. От съвсем малък проявява интерес към пъзели, към всякакви такива главоблъсканици. Но вече като започна училище, още в първите дни госпожата даде знак, неговата учителка, госпожа Методиева, даде знак, че той наистина е такова дете, което има способности. Започнахме да обръщаме по-сериозно внимание на това. Защо го записахте на този тест в Менса? Най-вече за да срещне приятели. Той има приятели в училище, в класа, но с тях общува повече със сърцето си. А там се надяваме да срещне приятели, които да са за него и предизвикателство, да може да общува на неговото ниво, да може да все пак да по някакъв начин да върви напред. Защото такива деца са изключително малко. И те са, как да кажа, трябва наистина много усилия, трябват наистина много хора, които да могат да запазат техните права, да може той да се възползва от тая закрила, която дава и закона и наредбите към него, закона за училищното образование, имам предвид. Ще ви прекъсна, за да попитаме Даниела Кемчева, директор на училището, как отговаря училището на тези потребности на Сава. Той решава задачи в трети клас, но пък може да решава задачите за седмокласници. Как се е работило до сега с него, ще разкажа след малко класния ръководител. Аз искам да кажа как от тук насетне ще подкрепяме Сава. Той вече премина в индивидуална форма на обучение. В момента се извършва оценка на неговите способности и възможности, знания и умения по математика специално. И от втория учебен срок ще започнем индивидуална работа с него, т.е. индивидуална подкрепа по наредбата за приобщаващото образование. Като изявен наш учител, главният учител в училището, преподавател по математика, ще работи индивидуално с Сава ежеседмично и надяваме се по този начин да успеем да го подкрепим, така че да развием неговия безспорен талант. Към таткото на Сава, откъде има той тези математически заложби? Кой в семейството е математик? Ами,
математици, и двамата сме математици, може би аз съм по-добър математик, но така или иначе той е получил и от двамата по-равно, но е взел най-доброто, което може. Занимавал ли се, ходил ли е на допълнителни уроци по математика? О, не, никога не е ходил, само с майка си и с мен работи. И в училище с класния ръководител, когато имат такива часове по математика и по забавна математика, да, това са допълнителните, но тя ще разкаже, госпожа. Той знае руски и английски изключително добре. Обучавали ли сте го? Не сме го обучавали. Знанията са му основно от интернет, от таблета. Като малък гледаше много детски филмчета на руски, научи перфектно. До 5 годишна възраст вече говореше перфектен руски. Английски по същия начин от интернет, от игри, приятели. Той има и приятели в чужбина, с които си говорят. През Viber, през тия приложенията, които са. Добре, към класната моля да се представите и да кажете как това дете се вписва сред другите третокласници. Добро утро, казвам се Недялка Методиева и съм класен ръководител на Сава Труански. Детето се вписва много добре в класа, учениците го подкрепят, разбират, възхищават се на неговите успехи и се стремят да ги постигнат, ако е възможно, разбира се. Сава е изключително дете. Безспорен. Надявам се, съучениците му искат да го следват, да постигат неговите резултати. Сава, отново имаме въпрос към теб. Какво следва от тук нататък? На 9 години, може би не е времето, когато човек осъзнава с какво иска да се занимава, но ти знаеш ли от тук нататък на къде да се развиваш? Предполагам, сигурно ще стана нещо като програмист или може би лекар. Нещо такова, предполагам. Да кажем, че ти и програмираш. Да. Какво програмира последно? Програмирах една игра, където една топка се отскача от екрана и ти имаш една ето такава хилка и можеш да я местиш, да удряш топката трябва. Осъзнаваш ли, че можеш да станеш един от световните учени? Да, разбира се. Това може и да се случи някой ден. Мечтите ти на къде са? Да станеш, да се занимаваш с медицина? Мечтите ми са някак си е така, навсякъде, навсякъде по-малко. Навсякъде по-малко. Добре, благодаря. Последно към родителите. Виждате ли шанса да останете в България и да продължите тук да се занимавате с Сава или? Виждаме шансове, особено ако наистина получи той такава допълнителна подкрепа в училище и после университетите в България въобще не са лоши. Още повече, че ние сме го възпитали в родолюбие. Цялото семейство е тук, брат му е тук, всички сме в България. Никой никога не е пътувал и не е имал намерение да пътува с цел да емигрира и да остане там. Надяваме се детето да остане в България и да има обществото полза от него. Добре, благодаря ви. Един изключителен 9 годишният Сава, медалите и грамотите, които не можем да изброим. Това не са всички медали, 50 са тук, но има поне още 10, които не са пристигнали. Медалите и грамотите със сигурност ще се множат. Това съм убедена, че няма да бъде първата ни среща с Сава. Ще продължим да показваме неговите успехи. Райна, благодаря ти. Благодарим и на прекрасния Сава. Аз му желая в лично качество много успехи, тези медали да се множат. Ако в трети клас решава задачи за седми, аз вярвам, че седми клас съвсем спокойно може да кандидатства и в университет и да го приемат, да се така утвърди в професията, която е избрал, дали лекар, дали IT специалист. Вярвам, че ще се справи с всичко, защото видяхте колко голям капацитет има това дете.